Сега ще се чуем. Добре. Колко от вас са гладни? Съзнания! Добре. Съзнания! Добре. Сега ще ви обясня, че ще го добре дошли на лекцията за асинхронно програмиране в C#. Питам ви защо сте гладни. Защото последния път, когато водих тази лекция, беше два пъти по-къса и отне 3 часа и половина. Така че не се притеснявате. Може да правим асинхронно да ядем. Може асинхронно да ядем. Добре, аз съм Жоро, Георги Георгиев по-формално, ама не дейте по-формално. За някой съм Жоро Къдравия, за някой съм и Жоро други неща, но тях няма да ги споменавам, като ги записвам. Обикновения специален. Това ще си го разкажа, когато свърши записа. Сега ще се отказвам други неща. Ще си говорим за concurrent C# или Parallel C# или асинхронен C# или има още сигурно 1000 думи за това, Доминишко C# и прочее. Сега ще ви разкажа първо какви ще са ни темите. Сега тази лекция ще вземе 2 слота. Надявам се, че до един нещо ще свършим. За какво ще си говорим? Първо ще си говорим защо изобщо имаме нужда от асинхронно програмиране и какво е то и има ли точно от нас. Ще си говорим всъщност за проблемите с текущите, те вече не са текущи, обаче с методологиите на програмиране, които са свързани с последователно изпълнение на кода. Ще си говорим за проблеми с задачи, които изискват много процесорно време, за задачи, които изискват достъпване на някакви ресурси. Ще си говорим за едно нещо, което се нарича безплатния обяд. Знам, че цяла лекция ще дразна за обяда. Обещавам. Ще си говорим какво е безплатния обяд и защо вече не може да се разчитаме. Ще споменем малко за закона на Мур, но съвсем малко, защото няма време. И след това ще почнем да си говорим за самото асинхронно програмиране, какви са му ползите, какви са му трудностите, защо до сега не е било чак толкова популярно, защото сега става все по-популярно. Ще си говорим в .NET как е имплементирано това нещо, колко от вас е писал да се шават някои през живота си. Да, май всички. Добре. Това е хубаво, защото сигурно ще ви е интересно и ще ви покажа как кодът да работи по-бързо. Ще си говорим за паралелизъм на данни. Думата паралелизъм ще объркам около 10 пъти, по лекцията. Ще си говорим за tasks.parallel класа в .NET. Ще си говорим за race conditioning отгоре-отгоре. Ще си говорим за заключване и какво общо има това с туалетната. Ще си говорим за класа interlock, ще си говорим за кърват корекции, които ви позволяват едновременно да ги достъпвате от много нишки. Ще си говорим за задачи, ще си говорим за async и await, или async and await, или някое друго приключение, което си харесате. Абе, изобщо за много неща ще си говорим, така че айде да почваме. Сега, няколко неща да сме наясни с терминологията. Сега, аз не съм от хората, които обичат термини, ще го разберете по време на лекцията. Но дайте да дефинираме няколко неща, защото хората много се бъркат и има много термини за какво е асинхронно. Можем ли да кажем, че нещо е синхронно изобщо, защото това има много значение там. Да. Сега, когато ви говоря в тази лекция за асинхронно, паралелно, конкурент, което може би на български трябва да се преведе по-съвместно или нещо такова, конкурент и разни други неща, ще става дума се за операции, които се извършват едновременно. Обикновено в няколко нишки, понякога могат да се случват и в някакви операции се случват една нишка, други от друга и така нататък. Сега, така че тези думички отгоре са за многонишково програмиране. Това, за което сме дошли да си говорим. Те отдолу, sequential или synchronous или последователно и синхронно, ще означава точно обратното на горното. Сега, може да изглежда странно, че дефинирам такива прости неща, обаче не винаги е ясно. Примерно думата синхронно, много хора, ние сме дошли да си говорим за асинхронно програмиране, което е много нишко. И като кажем синхронно, обратното на асинхронно би трябвало да е синхронно. Да, има много хора, като им кажеш синхронно и смислят за синхронно.
синхронно плуване. А в синхронното плуване очевидно няколко неща се случват едновременно. И оттам идват много объркване. Те, че тук в тая лекция, когато ви кажа синхронно, това означава последователно. Това означава не се изпълняват няколко неща. Веднъж това означава точно обратното на нас. Добре. Нещо ясно. Ами мога да казвам и неасинхронно, да. Защо не казвам неасинхронно изцяло в лекцията вместо синхронно? Защото дори в .NET има методи, които се казват, примерно, run synchronously, което ще ви изпълни нещо не асинхронно, ами ще ви го изпълни, нали, в текущата нишка, в която се набирате. И, нали, тая терминология може да ви бъде. Тоест, защото Microsoft ползва това, аз съм задължен, нали, да ви предупредя. Така, дайте карам напред, защото нямаме. Синхронно програмиране или те нареченото неасинхронно, или последователно програмиране. Сега това е една много проста концепция. Всички вие сте писали последователен код. Кой е последователен код? Последователен код е последователен код. Неща, които се изпълняват едно след друго. Нямате момент в програмата, в който две неща се случват едновременно. Тоест, няма два процеса се едно. Всъщност думата е нишка, когато става за една програма. Няма две нишки, които достъпват един и същи обект по един и същи момент и така нататък. Сега, последователното програмиране е това, което сме правили много пъти, което си го познаваме, което е лесно, просто имате някакви операции, извършвате ги, те се случват и това е точка по въпрос. Ето един пример за такова синхронно програмиране. Имате някакъв процес, той се прави някакви неща, какви неща се прави този процес, избира се някакъв файл, избира се някакъв шифър и шифрира този файл с този шифър. И накрая го запазва, примерно, някъде и го показва, и го запазява. Така, това е последователен процес. Всяка една от тези операции зависи от предишната. Не можем да изпълним средната операция, примерно, без да сме изпълнили тези преди нея. Дори, примерно, ако става дума за избиране на файлове, нали, да изберете един файл и да изберете друг файл, може да стане независимо. Докато се зарежда един файл, можете да зарежете и друг файл. На практика. Но в последователното програмиране не можете, защото винаги чакате да се изпълни една операция, преди да изпълните друга операция. Така, симпо една. Сега, какви са проблемите, когато пишете такъв код? Ами, повечето от вас са ги срещали. Виждали ли сте едно много приятно съобщение Not Responding? Когато отворите Notepad на голям файл. Всъщност, аз в момента записвам и задървам презентация и Visual Studio и т.н. Ама, айде да рискувам, обичам да живея на работа. Така, имаме един big файл тук. Отваряме го и нищо не се случва. Всъщност, много неща се случват в момента. Notepad плюс плюс се опита... Notepad плюс плюс се опита... Държавният Notepad, благодаря, се опитва да заради този голям файл от диска. Обаче диска е бавен. И понеже диска е бавен, Notepad също се бави. Обаче, понеже Notepad е написан по тъп начин, когато е той написан по умен начин за целите на това, за което е направен, вече стигам при Not Responding, понеже Notepad е написан последователно, той не реагира докато се мъчи да зареди файла. Тоест, има една Windows-ка ебената система, която от време на време пита разни програми, абе, пиче ти работиш. И в случая Notepad не му отговаря дали работиш, защото е много зает с това да чете от диска. Нищо, че преспокойно може да пусне четенето от диска отделно и отделно да си отговаря на Windows. Обаче Notepad не е достатъчно умен да го прави и програмата го блокира. Така, потребителски интерфейс спира да работи. Още по-голям проблем не използвате многоядрени системи. Ще си говорим защо това е много голям проблем. Ако имате някакви задачи, които вземат много процесорно време, сега много път силно казвам, че може да има задачи, които вземат много процесорно време, нали, той в момента се бави заради хард диска, не заради процесора, но ако имате такива задачи, ние пак програмата ви ще записне. Въпреки, че има по-добри начини да се държи. Съответно, нали, видяхме. Достъпваме някакъв ресурс, цялата програма за сега. Дайте да ги категоризираме тия проблеми. Имаме проблеми с ресурсите в синхронните или последователните приложения. Имаме проблеми и с изчислеността. Еми проблем с ресурсите. Един ресурс може да е голям, това го видяхме току-що с Notepad, примерно. Един ресурс може да е web базиран. Гатака ви говори как в някаква ситуация може да трябва да минете през целия свят едва ли не, за да достъпите някакъв веб ресурс и това е бавно.
И понеже е падна, ами ако програмата ми не е достатъчно умна, тя ще зависне и просто няма да прави нищо, докато се мъчи да достъпи нещо от нета и ще влезе в тази ситуация. А може да се и двете, може да имате голям ресурс от нета, което е още по-лошо. И когато стане нещо такова, StarCraft ви разбива, ви забива и вика, но не спонде, и в този момент някой клиент ви посълва. Така. Сега, далеч съм от мисълта, между другото, че StarCraft е писан синхронно, но това може, такъв проблем може да възникне заради тези неща. Сега, други проблеми ще разгледаме след малко, ама дайте да го видим това нещо на живо с някакъв код, който ние сме написали и да видим какво ще се случи, като почнем да достъпваме някакви ресурси. Сега, ще направим сложната операция, да седнем. Включи си се, да не ми капава. Чува ли се? Правя грешния микрофон. Пробвай. Чува ли се? Пробвай, има е трябва. Я, Владо, пусни трети, втори канал на другия. А, не, не съм написал това. А, добре. У мен е проблем. Проблема е в предпроекторното устройство. Така. Отварям се едно Visual Studio Communist Edition. Те да е камин. Така. Безплатното, да. Безплатното, да. Вярваме сме все пак. Някой от нас. Така. Да. Имаме тук едно демо с проблеми с достъпване на синхронни ресурси. Какво прави това демо? Имаме някакъв main метод и имаме един метод, който вика дай ми... Малко зуми, зуми. А, да зуми. Благодаря, че казвам. Да. Имаме някакъв метод, който взима HTML на някакъв уебсайт. И след това имаме някакъв цикъл, който симулира, че програмата ще прави нещо. И той цикъл поддържа някаква print команда, която казва да изпечатай това, което се изтегли. Какъв е този уебсайт HTML и той е някаква статична промена за по-лесно, която просто ще е напълни с HTML на съответния уебсайт. Добре, пускаме го това нещо и казваме, дай ми примерно нещо, което ще заради баба. Engadget Connect. Така, натискам бутони по клавиатурата. Сега, това стана бързо, но натискам бутони по клавиатурата и видяхте, че се забавиха и изведнъж ще скочи един голям текст. Що стана това? Ами защото този метод се изпълняваше тук. Windows през това време се опитваше да прати клавиатурните клавиши на конзолата, обаче конзолата не реагираше. И зато изведнъж, когато свърши това метод, чак тогава успяхме да реагираме и да напишем всъщност нещо на конзолата. Сега аз ако изтрия тази глупост, нали си напиша print, ще видите, че HTML на NACOV, който беше голям чак, тук що излезе. Да, това е проблем с синхронното програмиране. Тук това, което правим всъщност е, че казваме на този webpen, който знае как да води да тегли някакви неща, знае как да даунлоуда стринг, обаче го прави синхронно, последователно, т.е. блокира. Това е блокираща операция, това е другия тема. Блокираща операция е операция, която чакате да се изпълни, докато, нали, докато не се изпълни, не можете да правите нещо. Така, добре, това беше някакво елементарно демо, няма да закриваме твърде дълго на него. Така, друг проблем. Ако имате някакви операции, които се извършват за много време, примерно изчислявате прости числа. Изчисляването на прости числа няма оптимален алгоритъм. Има някакви оптимизации върху него, обаче няма оптимален алгоритъм да го направите за много големи числа. Това е причината, поради която криптографията работи. Така, ако правите нещо такова, ами ако не работите асинхронно, ще ви забие кода. Сега тук имам още един пример с Notepad. Microsoft ще ме омраза, ако не се вече. Какво сме направили? Направили сме следното нещо. Написали сме много текст в Notepad и сме го ресайзвали. Сега, нали, на картинката не се личи, че ресайзвам. Но това, което правя тук е преместване, нали, бордера на Notepad. Какво се случва? Notepad се опитва да преизчисли как да разположи текста. Обаче, понеже го прави това нещо синхронно, понеже блокира, понеже трябва да го направи преди да се промени самия прозорец, не може, нали, да му покаже нещо първоначално и след това да ме го намести. Той блокира, защото има супер много текст, който той не може да пренамести достатъчно бързо и това го прави. Така и съответно, както можете да видите, използва 42% от харда и едно от респонд. Не от харда, а от процеса. Харда не се използва изобщо. Тоест, тук иллюстрираме, че проблема не е в диска. Тук проблема вече се е чисто в нова, в люцата на асинхронни операции. Така. Айде още едно демо да направим с това нещо. Само че този път няма да е... Сори. Няма да е заради ресурси, а ще е заради бавни операции.
процеса. Така, имаме си тук едно sync програма на Problems. Сега се вижда добре, нали? И имаме един метод, който изчислява общите числа в някакво множество, в някакъв рейндж, в някакъв интервал. Така, като му даваме някакъв рейндж, т.е. рейндж. Сега, как точно го имплементираме, не е толкова важно. Тук държа да отбележа, че това не е най-ефективният начин да станете просто числа, но е някакъв начин. Тук за целите на илюстрацията ни просто искаме да покажем какво става, ако имаме бавни изчисления. Така, и имаме един метод, който казва, да имаме разпечатайте тия прайвове, нали, един, който ги изчислява и един, който ги печата. Може да го направя в един, обаче някакво е тук и ще ми се скара за качеството. Така че съм ги разделил на това, нали, едно нещо, което рисува, едно нещо, което смята. Така, и имаме един метод, който казва, дай ми първото число, дай ми второто число и ги изпечатам. И сега тук пак съм се симулирал някаква работа след това. В случая ми дава да се пиша някакъв текст, но тук просто искаме да илюстрираме пак за парането. Така. Пускаме го и му казваме, я ми ги сметни от 1 до 100. Това ще е този. И нали, веднага ми ги изчисли и ми вика, искаш да ги изпечатам и аз викам да. И ми ги изпечатам. Добре. Дайте видим обаче за някакъв по-голям рейндж. Примерно от 1 до 1 милион. И в момента не мога да правя нищо. Пак натискам някакъв бутон по клавиатурата, абсолютно нищо не се случва. И в някакъв момент това нещо ще изчисли простите числа и когато ги изчисли, вече ще ме пита дали искам да ги изпечатам и така нататък. Но това е типичен проблем с бавни изчисления. Сега не само правим числата, не само простите числа са такъв проблем в изчисленията, има страшно много проблеми в изчисленията, които стават бавно. Затова в днешни дни става все по-непрактично да пишем такъв код. Сега, защо всъщност до сега не беше чак толкова популярно асинхронното програмиране? Ами, има едно нещо, което се наричаше безплатния обяд. Безплатния обяд е пряко свързан с закона на Мур. Закона на Мур? Чували сте за закона на Мур? Да, па вече не е вечерна. Еми, почти, смисловите казаха, че още 10-ти година могат да се справят с това. Да, закона на Мур какво казва? Грубо казва, сега има много интерпретация, но грубо казва, че на всеки 2 години компютърите стават два пъти по-бързи. Нали, тези, които са на пазара. Съответно, едно време имахме нали, 300 МГц процесори, за 10-ти години имаме 1 ГГц процесор. Нали, които са точно по 2, не за 10-ти, ами за малко повече. Това си е по 2, нали. Това е експоненциален закон. И концепцията на безплатния обяд това беше, ами, опа. Далеко един от друг, не казвам, че околи. Чикса, не микрофон не харесва други. Добре. Това ме напомня на нещо, което показвам на тръщата лекция за Хиксор, но това е другата. Да. Безплатния обяд казваше, абе, пичове, сега няма нужда да правим някакви, кой знае, какви оптимизации за асинхронно, защото те процесорите стават по-бързи, нали, той дето сега бъде бавно, утре ще бъде бързо и няма да е проблем. Да, ама не. Това нещо се свърши. В смисъл не е свършило напълно, но аз като бях малък, не че сега съм много голям, имахме 1 ГГц процесор и се преказвахме как след 10 години ще имаме 10 ГГц процесор или нещо такова. Някой да има 10 ГГц процесор? Има, ама се разтопи. 300 секунди може и да е. Общо взето няма. Защо ми има много сериозни проблеми в това да правите? Чисто практически в това да правите такива процесори, има и чисто икономически причини да правите такива процесори и те са, че изчисленията вече се местят към клауда и няма толкова смисъл от мощни писата, освен ако няма да рънвате на някакъв симулационен софтуер или някакви игри или нещо такова. Така, това нещо е на път да свърши. Свързано е и с квантова физика, свързано е с най-комара други неща. Понеже нямаме време сега да го говорим подробности, на края на лекцията, ако искате, питайте ме пак какво общо има квантовата физика с това, че не можем да правим безкрайно по-бързо процесор. Ама на края на лекцията, че да не говорим сега време. Сега, това за което сме дошли да си говорим всъщност. Асинхронното програмиране и как да използваме новите подобрения в KVDS. Сега аз казах, че нямаме 10 ГГц процесори, обаче имаме процесори с по 4 ядра, всяко на по 2 ГГц, което е близко до 10 ГГц. Тоест подобренията отиват в посока на повече процесори, работещи едновременно, вместо един много мощен процесор, който нали, работи с първо. Така, това е асинхронното програмиране. Колко от вас са чували нещо за асинхронното програмиране, освен че днес има лекция? Хареса ми как някой е в сърце. Добре.
Да, извинете, пак различна мужна коста. Така. Да. Асинхронното програмиране означава следното нещо. Имате един процес. И този процес, в него се случват няколко неща едновременно. Наричаме ги нишки. Във всеки процес, най-малкото нещо, което може да се изпълнява, с едно атома на процеса, най-малкото деление, което имате, което може да съществува, е нишката. Нишката е под процес просто. Това е сложна дума за нещо просто. Така. И сега тук имаме някакъв пример, какво може да прави един примерен асинхронен процес. Сега, да речем, Google наскоро вкараха един фичър в Chrome, да като му кажеш OK Google и то почва да се сърчи. И сега как може да го имплементираме това? Сега не претендирам, че точно така се го имплементирали, но може да е нещо подобно. Отгоре върви един, той е белия ред, който казва, бе, слушай за тая команда. Тоест, нали да се занимава с микрофона и слушай за тая команда и обработва да настрадиш чумове и т.н. Като я чуй тая команда и запазва, нали, като чуй командата OK Google, запазва всичко, което дойде след нея в някакъв файл. Той е файл, един отделен ред, търси такива файлове, които са запазени и ги качва на гугълските сървъри. Един отделен ред чака гугълските сървъри да отговорят какво всъщност е казал юзера, защото това не ми се прави на вашите неща, защото е трудно, сложно е това става, прави доклада. Един отделен ред, нали, слуша какво се е случило, какво му отговори от Google и изпълнява командите. И отделно имате един тред, който праща личните ви разговори на NSA. Шибувам съм. Chrome никога няма прати директно личната ви информация на NSA. Те ще го пратят на клада и той ще го пратят. Защото иначе може да се проследи, нали? Ще видите, че трафика ви отива към NSA. Така. Какви са ползите ми? Те са очевидни. Ако някой от тези компоненти забие, няма проблем. В смисъл, ако забие слушането за OK Google, обработката на командите, които вече са пратени, все още ще работи. NSA все още ще получава че данни. И оставащите звукови файлове, които са записани, ще продължат да се качват. Не забравяйте, че един файл може да се качи след 10 минути. Нали, за да добавя някъде. Сега отново не казвам, че точно те си го имплементирани, със сигурност има някакви фейлове в системи и така. Да. Това е едното нещо. Другото нещо е, че можете да използвате многоядрени системи по този начин. Сега, вие нямате никаква полза от един процесор с 4 ядра, ако рънвате някаква програма, която е писана синхронно или последователно. Тя ще работи само на едно. Нали, процесорът не е достатъчно умен да направи тези промени, че да работи на много ядра. UI също работи. Моля? Това на отпада е на 40%. Да, за това на отпада е на 40%, защото ми е взел на макс едното от двете свободни ядра. Или почти на макс. Така, да, какво правим? UI го пускаме на една нишка, разни тежки задачи, които изчисляват нещо на друга нишка, задачи, които достъпват някакви ресурси на трета нишка и така нататък, и да използваме хем всички нишки и хем не блокираме нищо. Сега какъв е проблема? Защо не се прави? Ами защото когато имате различни нишки, които извършват някакви операции, операции, които не знаете кога ще завършат, е много трудно да върнете стойност от тях. В смисъл, ако имате една операция, която казва направи нещо просто, почни да правиш нещо и кода ви продължи след нея, как ще вземете резултат. До сега това се правиш с разни callbacks. Сега в C-Sharp има по-умни начини да се прави, в другите програмни езици все още се ползват callbacks. Сега то в крайна сметка пак се свежда до callbacks, обаче поне не ги пишете вие и поне кода ви изглежда по-добре. Така, други проблеми, по-сериозни проблеми, които не могат да се решат с синтакси. Когато имате споделени ресурси, когато много нишки се опитват да достъпват една и съща част от ръмта, ами малко сте прецакани, защото какво става? Ами имате една памет, имате много нишки, които едновременно правят неща по нея. И ако те се скарат за нещо, става проблем. Сега, ако вземат да модифицират едно и също нещо по едно и също време. Затова съществува една концепция за заключване, ние ще говорим за нея. Обаче тя пък се създава други проблеми. Те наречените deadlock. Сега, колко от вас са карали в София? Кола? Може и велосипед, ама с велосипед по-трудно да направите deadlock. Сега, а и това може би вие познавате. Какво се случва тук? Имаме едно кръстовище. Това е споделения ресурс. Колите, трафика от всеки един от пътищата са ви отделните нишки. И сега какво става? Ами, тук, сега принципно има закони, нали, за движение по пътищата, които казва, бе, пича, ако става задърстен, те и ви са в кръстовище. Защото няма стане. Обаче, естествено, някой си казва, чай малко сега.
Вие не знаете аз какъв бързи шофьор съм и влизам. Обаче тук е блокирано от другия, нали, друго движение, което пък чака това движение, което пък чака това движение. И в крайна сметка всички се чакат един друг. Да освободят ресурса, да освободят кръстовището. Обаче те няма как да го освободят, без да минат през него. Съответно всички чакат да им се освободи кръстовището, което е взето от другите, които чакат да им се освободи кръстовището. Имате дедло. Това е точно дедло. Това е проблема дедло в асинхронното програмиране. Имате два процеса или две нишки, които искат да направят едно нещо, да достъпят някакъв ресурс. Едната го заключва, т.е. искат да достъпят два ресурса. Заключва едната нейния си ресурс, другата заключва нейния си ресурс, обаче и двете се оказват, че имат нужда от другия ресурс. Докато се заключи за първия. И съответно, никой не се пуска нейния ресурс, понеже не може да се завърши работата. И имаме дедлог. Ако сте писали на Eclipse някога, има едно такова забавно вярващо съобщение, стана една вътрешна грешка, докато се опитваме да покажем вътрешна грешка. Because logic. Това също е предизвикано от дедлог. Или поне един от всичките тези проблеми също е дедлог. Няма да обяснявам какво е точно. Сложил съм линк между другото на картинката, после като изтеглих презентацията, може да го гледате, да видите бъгър по. Така, сега, ходим в .NET да правим паралелно програмиране и как ни улеснем живота за тези неща. Сега, реших, че това е хубаво да го споменем, защото Microsoft вкараме една камара неща през годините и съответно апгрейдва всяко едно от тях, и всяко ставаше по-добро, след това беше заместено с някое друго и т.н. И в момента, ако трябвате да пишете асинхронно, малко не можете да разберете какво се случва. Какво трябва да ползвам дяджбот. Така, има четири концепции към момента. Managed Threading, това е най-бейсик вариант. Да? Просто имате, създавате нишки, казвате им на вършете работа и това е. Имате Asynchronous Programming Model, колко от вас са играли StarCraft? Така, APM не е това, което си мислите. Така, имате Event-Based Asynchronous Pattern и имате TAP, или TAP, или както искате го прочитате. Task-Based Asynchronous Pattern. Сега, последното е нещо, което трябва да използвам. Всичко останало, с изключение на Managed Threading, което ви се налага понякога, ако искате да работите на ниско ниво. Всичко останало е legacy. Всичко останало не го ползвате. Няма да използвате event-based. Ако видите, ако търсите нещо за асинхронно програмиране и намерите event-based за .NET, игнорирате. Ако видите asynchronous programming model, игнорирате. Търсите task-based asynchronous pattern. Всичко останало е legacy и не е хубаво да го ползвате. И е, нали, не е толкова добро, колкото да. Или пишете на Java. Или пишете на Java, където такива хубави неща няма. Java 10 ще има. Java 10 може да има. В C++ сигурно ще има преди това. Няма значение. Така, давай. На какво се дели TAP? TAP се дели на Data Parallelism и Task Parallelism. Все още не съм объркал Parallelism. Държа да ме оплодирате с това. Давай. Благодаря. По-просто са, отколкото звучат. В смисъл, нали, някакъв парализъм на данни, парализъм на разкове, не знам си какво си, просто е не са притесня. Така, как да използваме data parallelism в .NET? Сега, понеже гледам, че оставяме за мен, ще се забързваме. Така, има един клас, който се казва tasks.varial. Тоест, намира се в namespace. Tasks се казва varial. Сега, там имате data parallelism. Какво е data parallelism? Ами, пак дава възможност да правите асинхронни форцикли и форически. Това е. Simple as that. Асинхронни фори и форически. .NET се грижи за това как да ви разпределя нишките, как да го оптимизира, кое преди кое да се случи и т.н. Вие просто казвате, направим един паралелен цикъл. Толкова. Което е доста удобно, защото ако трябва да го правите на ръка, всъщност е много по-сложно, отколкото звучи. Така. Има един action, т.е. Invoke метод, който може да ви изпълни много на броя асинхронни операции. Ние за това няма да говорим, споменавам колкото да знаете, че го има. Така, и сега вече почваме с примерите и тук ще почнем да става малко по-интересно. Аз ще седна, за да мога да ви трафкам. Я ли го сега, чувам ли се все още? Май се чува. Чува се. Чува се, чува се. Добре. Проверява се с тук. Имаме един метод, който казва да умножиме матрици паралелно. Сега. Какво прави този метод? Първо, знаете ли как се умножават матрици? Някой ръка? Добре. С две думи,
Всяка една клетка в една умножена матрица от две други матрици, сега не ги разумвам с правилни размери, е умножението на този ред, на съответния ред, на който се намира клетката, с съответната колона, от която се намира клетката. Сега какво означава умножение на ред с колона? Означава, че всеки елемент от единия ред умножавате с всеки елемент от колоната, нали, едно по едно, нали, съответстващите елементи и накрая ги събират. Така. Сега, тук, какво можете да. Кои задачи са независими? Защото за да можем да правим нещо паралелно, трябва да имаме независими задачи, които не чакат една на друга. Какво е независимо? Всяко едно умножение. Всяко едно умножение, всяка една клетка е независима. Тя по никакъв начин не зависи от резултатите в другите клетки. И тук правим точно това. Имаме две матрици и казваме, поснеме един паралелен фор. Сега, как се пише форцикъл, казвате му от колко почва, казвате му в колко свършва и казвате какво да правите. Вижте, същата история. Казвате му от колко почва, почни от нула, казвате му до колко продължава, това е exclusive, т.е. без това число. Примерно, ако напишете от 0 до 5, паралелният фор ще е от 0 до 4, включително. Така. И тук подавате едно нещо, което се нарича ламда израз. Сега, какво е ламда израз? Това е просто някакъв код, който трябва да се изпълни, той приема някакъв параметър и има някакво тяло, някакви операции, които извършва. Толкова. Няма нужда да изпадаме в някакви подробности. Сега, какъв е този параметър, който получава? Ами параметъра, който получава тук е просто индекса на форцикъл. Тоест, това нещо ще е цяло число, инт параметър, индекса на този форцикъл. Сега, имаме демо за това нещо и ще го покажа на живо в кода, защото ще е една идея по-интересно. Отваряме се Solution Explorer и се търсим... Тук, между другото, има едно демо с един имиджклипър, който е писан като UI приложение, което отваря едни снимки и се мъчи да ги обърне. Пробайте, после като качим кода, пробайте да го тествате това нещо върху много снимки, а видите как ще се бие. Това пак ще е, нали, пример за проблеми с синхронното програмиране. Така, еви паралелния фор. Отваряме това нещо. Имаме едно умножение на матрици, което е т.е. паралелно. И имаме main метода, който просто създава някакви матрици и ги умножава и накрая ги изпечатва. Нещо твърде. Сложно това, което нас не интересува, е да видим какво всъщност прави това Multiply Matrix с това метод. Така, какво прави? Казваме му от колко да почне, казваме му кое да е, доколко да свърши, т.е. доколко по-малко да продължи и този параметър и оттам нататък се изпълнява този код. Сега, какво прави в подробности този код? Не е чак толкова важно, но с две думи, ние му даваме реда на първата матрица, нали това е тая ROPMNV, и тук минаваме по колоните на втората матрица и съответно правим умножението и събирането на числата. Така, като пуснем това нещо, получаваме резултата от умножението. Сега, ще ви покажа и сега друг пример за паралелен фор, защото той не е много добър. Що не е много добър той пример за паралелен фор? Защото тези матрици са малки. И когато имате малки матрици, няма смисъл да правите паралелното умножение, защото това е допълнително губене на ресурси. Т.е. това няма да стане по-бързо. Вие ще го пуснете на няколко ядра, обаче самия факт, че пускате нещо на едно ядро, отнема време. Има забавяне. И това забавяне ще се отрази, когато имате малки матрици. Обаче ако имате матрици, които са по 1000 елемента или по 2000 елемента, това нещо почва да има смисъл. Така, дайте да видим другото дело. То е една идея по-смисъл. Така, тук имаме някаква сложна blend функция, няма да обясням точно сега какво прави. Дайте видим main метод. Имаме нещо, което се казва manipulate images. Взима от една папка от images. Дайте да видим всъщност какво е. Parallel for image manipulation. В Vim папката, release-а. Имаме едни такива картинки. Сега има някакви написани жанри от тях, т.н. Това не е ниво. Какво ще ги правим тези картинки? Отиваме в manipulate images. И гледаме следното нещо. Ще минем всяка една картинка. Нали, тук ги вземем, кои са в директорията тези картинки, вземем имената, създаваме по един бит малко от тях и сега тук правим една паралелна операция. Това казва тази паралелна операция, прави radial blur на тези картинки. Тоест правим по едно петно на тези картинки. Сега, защо го правим с паралелен форцикъл? Ами, ако имате една картинка, ай така, искате да я направите петно, по средата, по някакъв начин. И имате формула за всеки един пиксел, какъв трябва да е цвета на петното за него. Коя задача е независима?
Тоест, какво можете да направите, така че да, да го парализирате това нещо? Вместо да изпълнявате всеки ред по-отделно, ред, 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 на един след друг. Какво можете да направите? Някакви пиксели едновременно да им изчисляваме промяната. Така, как ще направим това? Ами, ще направим един паралелен for цикъл за всеки един ред на този имидж. Тоест, за всеки един ред ще направим паралелна обработка. Сега, защо за цял ред, ами не за един пиксел? Ами, спомнете си какво ви казах за матриците. Когато имате кратка операция, няма смисъл да е паралелизирана. Има смисъл, когато е дълга операция. Така. И този паралелен for цикъл прави точно това. Имаме някакъв битмап. Взимаме си някакъв масив от цветовете му като матрица. Тръгваме от нулевия ред на този битмап, продължаваме до височината на този битмап и просто казваме мени по целия ред, наминаваме на всяка една колона от този ред и правим някаква функция, която се изпълнява върху съответния пиксел. Казваме пиксела на този ред и тази колона, искаме да стане със този ефект. Сега, как точно работи този ефект, отново нямаме време да обясняваме. С подробности не е това важно. Важното е да отбележим как работи паралелния фор. Тръгваме от някакъв индекс на ред, продължаваме до някакъв брой редове и изпълняваме някакъв код върху тези редове. Тук е реда, до който сме стигнали, получаваме като параметър и можем да го използваме в тези изрази. И тук е вече кода, който изпълняваме. След като си направим манипулациите на битмапа, просто го сейфваме този битмап на карта диска. Така, дайте да видим това нещо, какво ще направим. Стартираме го. Той ще се стартира. Така, ще работи известно време, докато направи операцията върху тези пиксели. Както виждате, това нещо веднага се случва, нали няма да чака някакъв потребителя. Я видим какво става с процеса. Да, в момента съм на 100%, защото едновременно записвам и правя някакво малко други неща. Това ми вика pressing keep continue, значи е свършил с това, което е правил. Дайте видим какво получихме като резултат в target images. Получихме, ай това, зашереняване на ефект. И това стана паралелно, като върху всеки един ред на ни имплементирахме някаква функция. Така, сега, защо го правим с паралелен цикъл и как би изглеждало с нормален for цикъл? Искате ли да видим един нормален for цикъл върху това нещо? Как ще изглежда, за да го сравним и да видим да, колко ще се забави всъщност. Закоментираме тези редове с паралелния форм. Я ми помнете сега да напишем един нормален форм. Като гледате горе. Оф, да, добре. Така, пускаме един for цикъл. Така, казваме на този for цикъл. Казваме на този for цикъл да продължи. Искаме параметъра да се казва row index. Казваме му да продължи от 0 до row index по-малко от какво? Bitmap height, това отгоре. И row index plus plus. Така, това е нормалния for цикъл. Това е точната алтернатива на каквото сме написали отгоре. Сега, той който ще работи, обаче ще работи доста по-бавно. Що? Щото аз имам две ядра физически, които са разделени на всяко на площи две. Сега, ако пуснем това нещо, то няма да ги използва тези ядра, ами ще се работи на едно ядро и ще си върши операциите бавно, другото ядро ще спи и няма нещо да прави. Сега, тествайте ми това, ако искате да видите колко ще се забави, ние сега нямаме много време да очакваме да се забави. Но това е алтернативата на запис, която е по-бавна. Така че, като имате такива задачи, които са независими, пробвайте да ползвате тези паралелизации в for циклите. Добре. Караме напред. Сега, тук имаме един for each паралелен цикъл. Сега, какво прави for each паралелния цикъл? Ами също нещо, което прави for цикъл, само дето го прави за някаква колекция. Вместо да се мъчите да пишете нали, от индекс 0 на колекцията до последен индекс на колекцията, не знам си какво си, просто казвате мени ми по всеки един елемент от колекцията. Как изглежда кода? Имате колекцията и имате параметъра, който ви е в for each var, който дефинирате в началото. Тоест, самия елемент, който ще обработка. Така. И какво казвате? Ами, давате му една, пак, един млад лизър, с който казва просто какви операции да се извършат върху всеки един имидж. Тук просто правим някакво обръщане на битмапи, нали, флипваме ги с главата надолу
И това нещо отново ще работи върху отделни неща. Без вие да се занимавате с създаване на нишки, без абсолютно нищо. Просто казвате обработите паралелно и това ще работи на различни ядра, на различни нишки. Може ли да използваме вложени паралелни цикли? Може ли да използваме вложени паралелни цикли? Да, може, във всяка форма, която може да се представиш. Microsoft са го предвидили това. И това няма ли вземе целия работа си. Направили са го така, че да е смисъл задачите се заделят по мен начин и това умно ще ви използва ресурсите на процесора. Тоест можете да си ги полагате колкото си искате. Сега, въпросът е кога има смисъл, но когато операцията вътре стане твърде малка, няма смисъл да правите вложени паралелни цикли. Така, дайте ми това на тема. Идваме си в Visual Studio и търсим паралелния Foreach. Така, ей го кода, който имахме, един main метод, той работи по малко подобен начин на предишното. Вика един flip images метод, който какво прави? Пуска един parallel.foreach по ето тези файлове, които взимаме от директорията и казва за всеки един такъв файл изпълни следната операция. Вземи го къде се намира, вземи битмап от него, обърни го този битмап, това е някаква функция, която .NET поддържа и накрая го сейвай на битмап. Така, и като го пуснем това нещо, аз съм сложил тук едно принтиране, което ще ни каже всъщност, че ни покаже, че това се изпълнява върху различни нишки. Така, нещо, което искам да ви отбележа от сега, защото за паралелния функция ми го отбелязвам. То може би е ясно, но все пак е добре да го споменем. Търсим си паралел Foreach и тук пак имаме Images to Flip и дайте ще направим и Flipped Images, директорията, в която ще отидат тези обърнати картинки. Така и дайте ми картинки. Те са подредени по азбучен ред. Най-вероятно този метод също ще ги вземе по азбучен ред, като му кажем GetFiles. Така. Искам да ви направя нещо впечатление, когато изпечатаме кое кога се случва. Пускам го този метод. Сега тук оцелихме някакъв късмет да се изпълнят точно в реда, в който сме ги запазили в директорията. Обаче на това не можете да разчитате. Това, което се случва, когато пускате в паралелни цикли, е, че всяка една итерация не е както в един нормален Foreach цикъл. Тоест, един нормален Foreach цикъл, първо ще обработите първи елемент, след това ще обработите втори елемент, третия и така нататък. В един паралелен, понеже това се изпълнява на много нишки, и понеже някои операции могат да свършат преди други операции, нямате гаранция кое кога ще се изпълни. Тоест, тук не можете да разчитате, че реда на операции е нали, реда на елементите в масива. Също и за паралелния for. Ако пуснем един паралелен for от i равно на 0 до i равно на 20, няма да и печатаме нали, it във всяка една итерация, няма да видите числата от 1 до 20 от паралелния. Даже искате ли да го пуснем това нещо? Пишем parallel for. Как да разпечатам числата от 0 до 19, айде, с паралелен цикъл? 0,20. Тук ще спремем един индекс параметър. Той ще отиде в един и такъв метод. И този метод просто ще казва печата от индекс. Така, сега пъхам го в това демо, защото просто е по-бързо. Това ги флипна и сега вижте какво стана с числата. 0, 2, 3, 4, 6, 10, 11. Нали всичките числа са тук. Обаче се изпълнява в някакъв хаотичен ред. Затова ви казвам, че когато пишете такива паралелни обработки, трябва да внимавате този ред да не ви интересува. Очевидно да печатате числата от 0 до 20 не е добра идея да го правите с паралелен Foreach цикъл. Така. Сега, отново това е алтернативата на да напишете... Дайте го документираме и да документираме този ред. Това е един елементарен Foreach цикъл за всеки един var current file in files in files in directory. Това е точно каквото прави този код.
абсолютно същата операция. Само дето ще работи върху много нишки, ще работи много по-бързо. На системи с много нишки, когато имате свободни нишки. Така. Това беше паралелния фрич. След това няма да го дадам отново, защото ще отнеме някакво време. Махам и тези неща, за да мога да... като ви кача тялото, да можете да го разгледате в оригиналния вид. И се връщаме към презентацията. Сега, до тук имате ли някакви въпроси за тези паралелни цикли? Не ги обяснявам много, защото няма нещо толкова сложно в тях. Те са като един обикновен for цикъл, обаче изпълнен паралел. И с малко по-различен синтакс. Добре, караме напред. Сега, понякога, когато правите такива изчисления, когато използвате някакъв for цикъл, ви трябва една променлива, която да събирате нещо в нея. Тоест, искате да, примерно, да направите сумата на всички числа в един масив. Как ще го направите? Това ще имате една променлива извън цикъла. Тая променлива извън цикъла всеки път ще увеличавате с числото в масива, вътре в цикъла. И накрая ще изпечатате тая променлива. Можете да правите такива неща в паралелните фуриерски цикли. Само дето синтаксиса става една идея по-сложна. Как изглежда синтаксиса в случая? Ами имате някакъв паралелен for цикъл, който този път има едни къдрави скоби, там не къдрави, ами едни ъгълови скоби, които казват, абе, тук пише long. Какво е това long? Това е типа на тая временната променлива, която ще използваме, за да агрегираме резултата на сумата на елементи в масива. Т.е. имате 10 елемента, в тая променлива от тип long ще пазим сумата, нали, на тези елементи. Дайте да видим по-подробно какво става. Сега, тук синтаксът е малко по-различен. Пак имате от колко да почнете, пак имаме от колко да продължим. Обаче тук има едни неща, които изглеждат по друг начин. Какво прави това нещо всъщност? Първият израз казва от колко да ви почне тази временната променлива, защото ви трябва да инициализирате някъде, нали? Ако искате да направите сума на елементи в масив, ами ще инициализирате тази временна променлива с нула. Сега, тук за паралелния for, как изглежда ламда израза, този път не приема само един параметър, индекса, ами приема още няколко. А и това лоб ще го обсъдим в последствие, какво означава. Това, което всъщност си говорим за него, е тази subtotal променлива. Subtotal всъщност е променливата, която използваме, за да съберем сумата на всички тези числа. Тоест, това ни е външната, това ни е временната променлива, в която ще събираме сумата. Това се е едно да го бях кръстил сам. Така, пускаме паралелния for и казваме всеки път увеличи subtotal с номера, който, с числото, което е в тези numbers. И го върнем. И след като го върнем, дефинираме още една операция, която казва какво всъщност да правим с това число, което сме взели от тези numbers. Тоест, тук събираме, т.е. тая променлива тук живее вътре в това тяло. И тя в това тяло се прави някакви операции. Сега, след като получим резултата от това тяло, ние трябва да го направим нещо. В случая, за да съберем, за да получим сумата на всички числа в този масив, ами какво искаме да постигнем? Искаме всеки път, когато получим едно число, да го съберем с всички останали. Как го правим това? Ами този метод, след малко ще обясним какво точно казва, но това, което прави, е да събира в общата сума резултата, който сме получили от този цикъл. Така. Сега, защо ползваме интерлоп тук? Когато имаме една обща сума, която е външна за този паралелен форм, и от много места се мъчим да я достъпим и да добавяме числа в нея, могат да станат проблеми. Те наречените рейскъдиша. Интерлоп класа се занимава да прави и такива add операции, събирания, без да стават рейскъдиша. Тоест, това ще го обясним с подробности малко по-нататък, но това, което ви интересува към момента, е, че това просто поддържа безопасни събирания на числа от много нишки. Така, сега, това сега ще го скипнем, защото е малко по-комплексно, може би няма да ви трябва чак толкова често. И ще продължим до едно друго нещо.
ексепшън в тези паралелни цикли. Защото до сега си говорихме по, нали, как можем да обработваме неща в паралелни цикли, но трябва да знаем и какво става, когато нещо не се получи в паралелните цикли. Тоест, когато получим някакъв фейлер. В един нормален цикъл, какво ще се случи, когато имаме ексепшън? Ще прекрати тялото. И ако имаме ексепшън в, примерно, нормалният цикъл ни продължава 1 до 20, и имаме ексепшън на 10-тия елемент, кои операции са се изпълнили? Първите 9, точно така. Или част, първите 9 и част от някоя друга. Така, сега, в паралелните for цикли става нещо подобно. Когато имате ексепшън в някоя от изпълненията, целият цикъл спира. Обаче, можете ли да разчитате, че когато в един паралелен for, примерно, 10-та итерация фейлне, можете ли да разчитате, че предишните 10 са минали? Ние не знаем кои са точно те. Ако гръмнем на индекс 10, може индекс 10 да е минал първи, може това да е първото нещо, което се е изпълнило. Тоест, в един такъв, в една така паралелна среда, която не знаете кое след кое се изпълнява, не можете да разчитате на някои операции да са били изпълнени преди exception. Сега, как се справяме с това? Ако просто не ви вълнува резултата от цялото, от целия паралелен for, единственото, което правите, пускате един try catch върху цялата операция и казвате, ами вземи ексепшъна, който се е получил. Това, което получите е aggregate exception, не нормален exception, защото може да има много exception, които се случат. Нали? Паралелния for може да гръмне на някои места. Да ще получите aggregate exception и това, което можете да направите, ако не ви интересува да си оправяте състоянието на какво се изпълнило до сега и какво не, просто да си изчистите изчисляването до този момент и да го направите наново. Сега в повечето случаи това не е достатъчно. Защото ако, примерно, обработваме някакви картинки, искаме да обърнем всичките да са направо. Ако ми гръмне на средата паралелния цикъл, какво ще се случи? Ами някои ще се обърнат и някои няма да се обърнат. И аз трябва да знам кои са обърнати. Така. Пълния начин. Бачери, да смени с микрофони. Да. Какво всъщност ще се случи, ако нали, половината имиджи са ни обърнати и другите не са? Ами ние трябва по някакъв начин да знаем какво е обърнато и какво не е било обърнато, за да можем да ретрайнем само тези имиджи в фейлъра. Правилният начин да направите такова нещо е да пазите ексепшъните, които са ви се случили, и да ги обработите само тях. Да ги пазите в някаква колекция. Така, това ще е по-лесно да го видим на демото и дайте да видим демото всъщност. Отваряме се Solution Explorer и търсим Exception in Parallel Loops. И как се хендълват те Exceptions in Parallel Loops. Така, дефинирали сме си един наш си Exception, който се казва File Flip Failed Exception. Така, той какво получава? Ами ще получи какво е фейлово и причината за фейлово. Какво е фейлново е просто името на файла, който не сме успели да обърнем. Така, и какво ни прави main метода? Сега тук има малко повече код, ама това не трябва да ни плаши. Това, което се случва е, взимаме някаква директория, в която да обръщаме имиджа, нали както преди, само дето преди не пишеме директорията. То ми казва, ако пише на Америка и тея имиджи, и вика и всички да ги обърна. И след това пуска, както знам, че прави тестове, пускаме тази операция и тя какво прави? Докато има какво да обръща, тя получава един списък с файл на имиджа, който да обърне, докато има какво да обръща, вика, абе, прой си да ги обърнеш тези имиджи. Така. И ако стане някакъв проблем някъде в флипа, хендълва грешката. Сега, дай да видим този флип какво точно прави. Той флип пуска един паралелен форич, както преди малко. Нали? Пускаме паралелен форич по имиджите и ги обработваме един по един. Само дето тук правим нещо по-умно. Правим един try catch.
Или, ако получим exception, докато сме флипвали имидж, тая флип имидж функция е същата, която нали, обръщаш имиджите в последното демо. Ако получим exception, докато сме флипвали, запазваме този exception в една колекция от exception. Така. И после, когато завърши този паралелен имидж, гледаме дали има нещо в тези exception. Ако има нещо в тези exception, какво означава? Че някои файлове са фейлни. Така. И хвърляме един агрегатен exception, който събира всичките тези exception в едно. И този метод целия ще фейлне, нали така? Ако всичко мине наред, нали, методът ще завърши. Обаче ако нещо фейлне, метода фейлва, хвърляме един exception и ние на по-горно ниво, дайте видим това къде се пика, викаше се тук, на по-горно ниво правим try catch, хващаме до този агрегатен exception и викаме, гледай сега, вземи тези exception, мини по всички exception в агрегатния exception и изчисли кои файлове не са успели да се обработят. И в списъка от файлове, които не са успели да се обработят, добави този нали, съответния от exception. Защото нали, нашия exception поддържаше име на файл, който не е бил обработен. Така. И след като намерим кои файлове не са били обработени, след като намерим кои файлове не са били обработени, той е wild cycle, защото тук ще видите, че всъщност тези failed file paths се слагат в image file paths, които първоначално обработваме. Той е метод какво прави обобщено. Взима едни имена на файлове, които да обработи. Почва да ги обработва, ако нещо се прецака, проверява кои са фейлнали и преобработва само тези, които са фейлнали. Така. И това е начин да се справите с ексепшъни в паралелни форичове или в паралелни форми. Нали, логиката е абсолютно същата, независимо от вида цикъл, който използвате. Така. Сега, дайте да видим пример за това нещо. Идваме в конкурент C-Sharp Demos и си търсим Parallel for Each Handling на Exception. Тук пак имам две папки с имиджи. Едните са ми обърнатите, сега тия ще ги изтрия, защото това демо съм го рънвал вече. Другите са ми тези, които ще флипвам. Така, ще го рънна това нещо. И то ще ми каже, дай ми директорията на имиджи, които да флипвам. Директорията ти е Source Images. Казвам тук Paste. Така, и то ми вика, гледай сега, намериха и те имиджи. И сега ще го прецакам. Нещо ми намери имиджите, аз ще дойда и ще изтрия един имидж. Примерно е тази жал. Искате пилето да сте? Пилето ми харесва повече, жалът ще. Така, и то ми вика, искаш ли да ги флипна? И аз казвам, искам. Пускам го, и то ми вика, какво се случи сега? То не можа да намери този файл, който аз изтрих. Този файл, който изтрих, аз го открих, че, т.е. кода откри, че е фейлнал. И ми вика, бе, гледай сега, тук не можах да го обработя, това искаше да пробвам. И аз като му кажа, да, и тук сега ще върна файла. С Ctrl-Z. И като му кажа, да, и то си го обработи и него. И сега тук в Flipped Images вече ще ги имаме всички. Това е правилният начин да правите обработка на паралел, т.е. на обработка на грешки в паралелен цикъл. Какво трябва да запомните? Сега кода е дълъг, знам. И е малко сложно да разберете къде какво точно се случва. Но обобщението от това демо, и после ако искате да си го погледнете пак, е когато имате exception в паралелен forage, кечвате всеки exception в forage и ги трупате те exception в една колекция. После тази колекция, ако има нещо в нея, хвърляте нов exception и директно правите обработката тук. Тоест трябва да си помните exception-ите от всяка една итерация на цикъла. Обаче не става всяка колекция, нали? Точно е. Значи, до това ще я да стигна, не може да е каквато и да е колекция. В .NET има едни concurrent колекции. Сега, това нищо сега ще изпоменем, като стигнем до тях, но concurrent колекциите какво правят? Ами те поддържат да бъдат достъпвани от много нищи едновременно. Тоест, можете от няколко места едновременно да добавяте елементи, да вадите елементи и така нататък. Ако тук използвате обикновено Q или обикновено
месеца или нещо друго, това може да пее. Така че ако правите нещо върху колекции от паралелни операции или от каквито и да е асинхронни операции, задължително използвайте и тези concurrent колекции. Иначе те се работят по абсолютно същия начин, като нормалните кюта, стекове, листове, дикшенерите и т.н. Нали, от гледна точка на код, нали, пак си имат ад методи и прочее, просто могат да поддържат работа в нишки. Ще говорим за това след малко. Да. Още нещо за тази паралелизация. Сега, има едно нещо наречено линк. Колко да се чуе за линк? Всички право. Супер. И линк също има паралелен вариант. Тоест, вариант, който му казвате, пич, искам да работиш на много ядра и да използваш системата възможно най-оптимално. И това се хендълва от .NET, вместо от вас. Вие не се занимавате с това по никакъв начин. Единственото нещо, което се изисква, когато правите такива неща, е да кажете на колекцията, която ще обработвате, as parallel. Нищо. Иначе пишете си нормален код, нормални query-та и т.н. Просто казвате as parallel на нещо, което искате да обработвате. И това прави цялата операция асинхрон. Тоест не асинхрон, ами паралел. Така. Сега, споменай ви преди малко за какво става, ако се опитваме да достъпим отново нишки една и съща колекция. Изобщо с асинхронна операция, ако се опитваме да достъпваме някаква памет и нямаме код, който да се справи с това. Дайте да видим как можем да се пазим от проблеми, които се случват. Сега, тези неща, които споменахме сега, се наричат рейс-менеджер. Тоест, няколко парчета код се мъчат да достъпят едно нещо едновременно, обаче не успяват да го достъпят на време, но едното закъснява след другото или нещо такова. И резултатът е, че операциите се смесват. Тоест, имаме част от една операция изпълнена върху данните, част от друга операция изпълнена върху данните и накрая имате лоши данни. Много по-лесно е това да се види с пример. Сега, има някаква формална дефиниция на това какво е race condition, ама аз ще дам пример за race condition. Ако сте чували Йода как говори, колко от вас сте чували Йода как говори? Добре, Йода говори след едно има race condition на това. Значи след едно няколко процеса се мъчат да кажат едно изречение, обаче те не са синхронизирани правилно, не са случват в правилната последователност и съответно приказките на Йода не са в правилната последователност. Това е рейс кандишън. Може да демонстрираш. Мога да демонстрирам до вечера, когато се напия. Така, сега, един много голям проблем с рейс кандишън. Не сме казали, че пим тук. Да, един много голям проблем с рейс кандишън. Не са детерминистични. Тоест, това е признака на Наков, че ако сте чували на Наков, принципа, абе, това работеше вчера. Да. Значи, race condition са ситуации, които много зависят от тайминга. Много зависят от кое кога ще се случи. И понеже вие не знаете кое кога ще се случи, понеже при различни изпълнения на някакъв код, различни неща ще се случат по различно време, ако аз си хронен, ами, понякога ще имате бъркове, понякога няма да имате. И това е много кофти проблем за хващането. Затова аз реших, че трябва да ви покажа няколко race condition. А? И тук имаме един сравнително простичък пример. Имаме един метод в някакъв, да речем, счетоводен софтуер, който казва, бе, агрегираме печата, продажбите от деня агрегира, означава да събери сумата от всички продажби. Имаме си някакъв клас продажба, нещо, което се е продавало, и това нещо ще пусне някакъв цикъл по тези неща, и само част тук съм ви, сложил съм какво да са нормалния. Тук това нещо трябва да е паралелен форич. Е, сега ще го видим в реалния пример. Там може и там да е спъркано, ще го фиксне върхове. Представете си, че тук имате един паралелен форич. Нали, игнорирайте го, това е нормалния форич, един паралелен форич. Това прави сумата на всички продажби на края на деня. Дайте да го видим в истинския код, така изглежда. Казваме за твори всички документи. Така. Отваряме си Race Condition Sales съмнението. Тук имаме
една демонстрация, какво става, когато имате лейска ниша. Да. Какво всъщност ще ни прави този код? Ще си генерира едни продажби, все едно сте продали нещо. Нали, това е просто някакъв метод, който създава някакви айпи. Нали, някакви бърени фъстъци, други неща, пенгвински паржоли и прочие. Така, всеки един от тези айпи си има някаква цена. Що ми го показвам това? За да видите, че това са много айпи. Значи това са 100 айпи, т.е. 100 пъти по тези 10 айпи. Сега общата сума на тези айтами, колко е сумата на цените на тези? Как се смятат такива неща? Събирате първото и последното и делите на 2. 1100 на 2 е 550. Така, сега ще видим, имаме код, който го смята независимо и ще видим какъв е резултат. То не е 550, ами 5500 фасон. Да, 550 някак за получи, като съберем 1000 с нещо. Така, да. Сумата на тези, можете да го проверите, е 5500. Първото с последното, делите на 2 и умножавате по броя. Аз забравих да кажа умножавате по броя. Първото и последното, делено на 2550, по броя 10, 5500. Така. Да. Какво ще правим? Ще ги сметнем веднъж по нормален начин. Нормалният начин е това, което видяхте на слайда всъщност. Един фурич цикъл, който минава по всичките и ги събира. Така. И след това ще ги направим паралелно с фурич цикъл. Паралелен, паралел фурич. Правим абсолютно същите операции, само че в много нищо. Какво ще става? Дайте видим всъщност какво е събирането, но общо взето имаме някаква обща сума. В тази обща сума добавяме цената на всеки един айтъм. Така. И отделно имаме една колекция от едно дикшенери, което казва кой айтъм колко пъти е продаден. И не го апдейтваме с този метод. Така. Какво ще стане? Ще спаднат ли резултатите на паралелната обработка и на реалната обработка? Пускаме го и гледаме какво ще стане. Първи път съвпадна. Първи път съвпадна. Така. Пускаме го втори път. И втори път съвпадна. Жоро, лъжеща. А, знаете ли, що ви лъжа? Сега Дмитрий ще ми е трудно да ви го покажа. Защото имам само едно съвпадно ядро. Знаете ли какво се случва в момента? Това работи всичкото на едно ядро. Работи синхрон. Така, работи синхронно, да. Аз съм пуснал паралелен фурич, обаче, понеже процесора ми е заед догоре, не мога да, нали, случи само върху една нишка. Сега, затова ще спрем записа. При ноутпада не пречи. Така, ще го пусна записа пак, просто няма се видена на записа демото. Стоп стриминг. Сори хора, които ще гледате онлайн, но можете да се ръннете демото вкъщи. Така. Справи стриминга, остави ми процесора, намира гад пръстен. Спри. Трябва да е информацията до NSA. Трябва да е информацията до NSA, да. Там е проблема. А нали ти казах стоп, бе? Това е стоп, добре. Да, сега това нещо ми пусна процесора, гледай сега какво ще стане. Пусваме го. Нормалната агрегация се получи. 5500, както очаквам. И всеки айтъм е по 100 пъти, защото този цикъл ги генерираше по 100. Паралелният цикъл... Може да пусне записи и да говори. 5241. Да, мога да пусна записи и да говоря, ме да си. Така, да рънеме това нещо без запис и получихме различните резултати. Защото това нещо тръгна вече на много ядра. Спомняте ли си какво стана, какво ви казах за проблема на тези първи? Не се случват винаги. Това беше реален пример за как не се случват винаги и как зависят от външните условия. Тези бъгове са много проблеми. Сега какво правим, за да се справим с този проблем? Ами, ползваме неща наречени локове, интерлок къса и т.н. Дайте да видим какви инструменти в .NET ни дават. Сега, първо да обясним защо се случва това. Моля? Точно така. Значи масива отдолу бяха по 98, по 99 и т.н. Това има разлика, че се е,
Не, идва от това разликата в изчислението, защото ние сумата я смятаме отделно от тези бройки. Тези бройки фейлват поради друга причина, обаче и двете са заради неискренични. Така, дайте да видим всъщност причината за неискреничените, нали, какво ги предизвиква и какво се случва. Сега, представете си две нишки, които искат да увеличат едно число. Първо едната иска да го увеличи, след това другата иска да го увеличи. Какъв е резултатът? Числото трябва да е колко? Две. Числото, ако е почна от 0 и две нишки искат да го увеличат, резултатът трябва да е 2. Така, и това, което очакваме да се случи, е първата нишка да прочете стойността, да види колко е стойността, да я увеличи с едно и да я запише обратно в паметта. И след това втората нишка да ги направи същите операции. Обаче, това, което се случва, е, че едната нишка чете стойността, другата нишка чете стойността. И двете виждат 0. Едната нишка увеличава с едно, другата нишка увеличава с едно. Едната нишка записва, другата нишка записва. Резултатът е? Едно. Грешка. Така. Сега ви си викате, добре, ще го направим на един ред. Не аз не. Значи, това е разписването какво се случва, когато направите и плюс плюс. Това са операциите, които се случват, когато направите и плюс плюс, или дали плюс плюс, или каквото и да е. Просто процесора прави няколко операции. И вие това не можете да го избегнете. Как се решават тези проблеми? Няколко начина. Първият вариант е локинг. Да заключите някакви промени, някакви парчета код и да кажете, фичите можеш да се изпълняваш само когато друг код не те изпълнява. Има и други концепции като синхронизация. И дайте да видим те как се имплементирали в кодне. Сега, заключването какво е? Доближава обяд, за това ще ви дам пример с туалет. Представете се, че вчера сме пили много. Знам, че ви е трудно да се представите. И искаме всички изведнъж да се ходи до туалета. Обаче за туалетната има един ключ. И да речем, че всички туалетни са с един ключ. Значи, туалетните са парчета код, които ние искаме да изпълним. Нали, да отидем да се свършим работа. Обаче, понеже само един от нас има ключ, който първи свари ключа, той ще се свърши работата. След това и друг ще си свърши работата и така. Тоест, за да можете да отидете до туалет, на вас ви трябва ключа. И докато нямате ключа, вие не можете да влезете в този код. Сега, синтаксът е следен. Заключи с ето този ключ. Сега, това не означава, че този обект не може да се променя от него. Нищо подобно. Просто казваме, че това ти е билет, това ти е ключа. Нали, ключа не ви е свързан с ходенето до туалет, а свързан с постъпването на туалет. Вие не заключвате ключа, вие давате достъп до туалетната с този ключ. Така. И я видим колко сме назад. Само доста сме. Супер. Така. Да, заключвате с този ключ и от този момент нататък правите операциите, които правихме в онова ред. Сега можете да се концентрирате само върху този ред, който събираше общата сума. Сега, това ще предотврати много нишки да се опитват по едно и също време да изчислят общата сума. И всяка нишка ще изчаква другите. Тоест, идват три нишки едновременно, нали, от три различни айтема да съберат сумата. И казват, абе, тъй, аз искам да, нали, искам да събера тук цялата сума. Първият, който стигне на време, ще вземе ключа. Всички други ще чакат ключа да бъде освободен преди да влезе във втори. Да ги нотифайваме. Моля? Да нотифайваме другите. Ние не ги нотифайваме, това се занимава процесора с тази операция. Тоест, те просто чакат, те спират до този ред, който е логър. Тоест, идват няколко нишки, първа нишка, втора нишка, трета нишка и спират тук. Първата влиза, свършва се работата и когато излезе от този блок, ключът е освободен, точно бе. И идва втората нишка и след това на същото нещо се повтаря, идва третата нишка. Така, отново не заключвате обекта, който подавате в лока, заключвате кодът. Обектът ви е просто все едно име за този код, нещо, което, нали, забранявате. Някои неща, които задължително не трябва да правите с лока. Не трябва да правите лок от дис. Никога. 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 Защо? Като цяло не трябва да правите лок върху неща, които са публични. Що? Представете си вие, представете си ключа тук за туалетната да е отвън на паркинга.
Всеки може да го достъпи този ключ. Всеки може да го заключи и не е ясно кога ще го пусне. И съответно няма нужда да отидем до туалета, нито един от вас. И от мен. Така че никога не заключвайте по публичен обект. Никога не заключвайте по нещо, което е видимо навън от вашата имплементация. Ако имате някаква променлива в метод, не е лошо да я заключите. Обаче не дайте да заключите на търмоскоростта, примерно или някаква такава. Така. Защото иначе можете да изпаднете в deadlock ситуация. Никога не дейте да очаквате някакви данни в лог. Така. Дайте да видим как да използваме лог, за да се справим с някакви race condition. Имам 2 минути, нали така? Да. Да. Да се дадем 10 отгоре, но не повече. Добре, 10 ще ми стигне. Веднага лог да се дадем. Така. Идваме в демото за решаване на проблеми с race condition с лог. Същия код. Едно към едно. Само че в паралелната му част ето какво прави. Лог от aggregation log. Сега, какво е aggregation log? Това е един обект, който си изграждаме извън Fourier цикъла. И всяка една от итерациите на този Fourier цикъл работи по този лог. И казва, добре, ако това нещо е свободно, тогава ще работи, ако не е свободно, няма. Пускаме го това демо. И сега ще кажеш, че Жора пак ти пусна от записа. И това за това работи. И сега аз пак ще се спра записа. Ние ти вярвам. Вие ми вярвате, защото аз не си вярвам. Така, справим записа. Ръмваме го това нещо. Пак. Вярваме числото. И пак. И пак. И така нататък. Ръннахме агрегацията паралелно и видяхме, че числото се получи правилно. Защо? Защото сме заключили и сме забранили да става оня бък, който показахме в таблицата от лекцията. Така. Така се пазите данни. Сега, това дикшенер, тук забележете, че не е конкурен дикшенер. Миналото демо имаше проблем, защото това не беше конкурен дикшенер. Ако беше конкурен дикшенер, щяха да излизат вярно проектите продажби, обаче Total Sense пак нямаше да е вярно, защото нямаше лог върху. Сега, понеже има лог върху цялата операция, която апдейтва и дикшенер при Total Sense, можем да минем и без конкурен дикшенер. Ама един съвет от мен, ако правите нещо паралелно, ползвайте винаги конкурен проекция. Защото ще се промените кода някой път, ще стане някаква грешка и ще изтървете, нали, и няма да хванете бъга, ще релизнете кода, обаче бъга ще се случи на някой потребител от 10 000, които го изпълняват. Но това не е малко безсмислено сега в паралелния Fourier да имаш лог. Той един вид ще се изпълнява синхронно, но в разбъркан ред. Не е безсмислено, защото ще се изпълнява синхронно в разбъркан ред. Принципно, ако цялото нещо ти е локнато, да. Тук си прави. Значи, смисленият вариант тук е да правим някакви по-сложни изчисления и да локваме в момента, в който правим апдейт. Сега, тук нямаме сложни изчисления, които да правим, за да го направим това. Но ако имаме сложни изчисления, правим сложните изчисления и локваме критичната част от кода, тя, която обновява стойността. Не целя. Вижте, локваме на всяка една, както колегата каза, единствено, което се случи, че се изпълнят в разбърка. Така. Караме напред. Сега имаме и други апрочове за локване. Лок е основната. Тя е част от те наречените монитори. Мониторите са лок, само дето разписани с обекти. Имат старт и имат екзит и някакви такива. Enter exit, не старт и екзит. Лок е просто съкратение синтакс за това. Има едно нещо наречено mutex. Mutexите, какво са mutexите? Ви дават локване между процеси. Защото с този лок няма как да локнете два паралелни процеса, нали? Защото те не споделят обектите, които можете да локнете. Mutexите ви позволяват да правите такова нещо. Interlock класа ви спестява да правите локване на ръка за събиране и сравняване на числа и такива неща. Има и reader-writer локове, които са малко по-сложни, няма смисъл да ги обсъждаме сега в подробности. Така. Друго нещо, което ви спестява проблемите от race condition са конкурентните колекции. Аз ви споменах вече. Можете да ги намерите в System Collections Concurrent. Това са колекции, които ви позволяват да работите върху тях от много нишки. Примерно, ако правите някаква сложна операция там с агрегиране на продажбите,
и нямате, примерно, Total Sense и нямате Log, можете просто да замените това дикшенери с Concurrent Dictionary и то ще работи паралелно по правилния начин. Така. Другата част от паралелизма, че я минем набързо, обаче тя всъщност е и доста проста. Така че тук не се притеснявайте, нали, че няма да е толкова дълго, колкото дейта паралелизма. Дейта паралелизма беше просто форцикли, трябва да ги пускаме. Сега, всички тези форцикли пак бяха блокиращи операции обаче. Защо? Защото ние казахме parallel.for. Вътре в паралелния for се случват паралелни неща. Обаче ние чакаме целия parallel.for да завърши. Нали така? Тоест пак си блокираме кода, пак не решаваме проблема с какво става, ако трябва да дръпнем някакъв ресурс от него. Така. Сега. Task-based асинхронното програмиране позволява да дефинирате те наречените task. Task е просто някакъв обект, който ви симулира, който ви е абстракция върху една нишка, върху код, който се изпълнява асинхронно от останалия код, който имате във вашата програма. Изпълнява се отделно. Така, всеки таск си има резултат, всеки таск си има някакъв статус, положението, в което се намира, всеки таск си има exception, който съдържа exception, който могат да се случат по време на изпълнението му. И има няколко метода, които ще използваме, за да вземем резултатите. Сега има някакви основни операции, които правите с един таск, и те са изпълняване, нали, да стартирате таска, да вземете резултата от този таск и евентуално да се справите с exception и да казвате докъде е стигнал таск. Ние ще покажем някои от тези неща. Сега, в повечето случаи ще ви е достатъчно просто да кажете изпълниме един таск. Като кажете task.run и му дадете някакъв код, който да бъде изпълнен, той, който се изпълни в отделна нишка, ще бъде оптимизиран, нали, да работи в трейдинг модела на .NET и така. Така. Има и някои други варианти, примерно task factory-то и task конструктора, които ви дават възможност да кажете някакви настройки на таска, ама това вас не ви интересува чак толкова много като логика. Това, което ви интересува, е как да изчислите простите числа в някакъв рейндж асинхронно. Как да правим това нещо? Много просто. Просто казваме, имаме си някакъв метод, който вече работи синхронно и знае как да изчислява прости числа в някакъв рейндж. И казваме task.run от това нещо. И това нещо ще се изпълни асинхронно. Сега, как да вземете стоимостта от това нещо? Защото аз ще го изпълня асинхронно, ама къде ще получа резултат? Първият вариант е да кажем това нещо точка резултат. Обаче това ще го забие. Нали, ще го накара да изчака, докато не се получи резултата и да ми върне и да ми го върне. Което аз не искам, защото келфа е, че съм правил таз, който се изпълнява асинхронно. Сега, правилният начин да правите такова нещо е да използвате Continuum. Или това беше начина преди да дойде C-Sharp 5. Continuum какво казва? Когато получиш резултат, изпълняй този callback. Така. И когато получим callback-а вече, резултата в callback-а, можем да си го изпечатаме. Дайте видим това как се случва. Имаме един privacy range task, който се изпълнява. Това просто създава един task. Това е от миналия слайд на рекода. Създава един task и казваме, когато завършиш с тези privacy range, когато изчислиш резултата, продължи с дай ми резултата, т.е. дай ми таска и изпечатай на таска резултата. Това е Continuum. В JavaScript има нещо подобно, дето се казва Promise. И там правим също нещо. Нали? Казваме, изчисли нещо, точка продължи с еди каква си операция, получавате резултата от операцията и го печатате. Сега, има доста, че пропусна това демо, за да ви покажа хубавия начин да се прави това в .NET. Сега, има доста проблеми с този approach с Continuum. Първо пишете някакви callbacks. Видяхте, че кода беше грозно, че ще бъде. Смисъл от него. Continuum, че тук правим някакви схеми, че не знам си какво. Да не говорим, че как хендълвате exception. Грозно много. Грозно. Правите, пишете, да, ето всъщност как хендълвате exception. Понеже не знаете, понеже не можете да пишете try catch. Единственият начин е да питате в Continuum таска, който сте получили, дали е фейл. И ако е фейл, тогава да обработите exception.
Което е лошо, защото откъде на къде той елан да излъжи, ще има компетенциите да реши проблема на предишния таск. Ми няма нещо. И това е, нали, лоша концепция за писане на... Това е концепция, която е валидна в много езици. Това е концепция, която е валидна в много езици, обаче в много езици начинът да го хендълнеш това правилно е да пренесеш по някакъв начин този ексепшън на по-високо ниво. На нещо, което всъщност се разбира как да хендълне този ексепшън. Тоест, примерно, метода, който зарежда тая таблица от корен квадратния, не е нещо, което трябва да изпечата на юзера съобщението, бе пич, не може да зареди таблица. Това се случва в UI. И обикновено в други езици това, което се прави е, еми, хващаш и предаваш тази информация чрез някакъв сигнал или по някакъв друг начин на някакъв друг клас, който прави тези съобщения. Сега. Има и други проблеми. Примерно, тук не се гарантира, че когато continuous се извика, ще работите в същия контекст. Какво означава същия контекст? Ами може да се окаже, че искате да апдейтнете някакъв UI, направили сте continuous. И той continuous всъщност работи в съвсем друга нишка от нишката на UI. И се опитва да апдейтне някакво текстово поле там, обаче не може, защото се намира в друга нишка. Това са все доста сериозни проблеми и затова в C-Sharp има две ключови думички, наречени Async Await, които ви спестяват цялата тая мизерия. Сега, Async Await са изключително прости и, нали, много пъти съм виждал да ги обясняват като нещо сложно, всъщност те са опростения на този continuous. Какво правите с Async Await? С Async маркирате един метод, че той ще се изпълнява асинхрон, т.е. че от него ще има някакво чакане за някакъв резултат. С await казвате какво всъщност се чака в този метод. Така, и await ви дава реалния резултат от изпълнението. Сега, спомняте ли се и това нещо от предишното дело? Сега тук е малко по-подробно. Имахме прочети някакви square root-ове от някаква таблица и продължи с и това изпълнение, което е някакъв section, който не знам си какво. Нали, това е когато ползваме continuous. Как изглежда също нещо, когато ползваме Async Await? По този начин. Имаме, заредиме ето тази таблица асинхронно, понеже имаме Async на метода, и тук имаме изчакай да се изпълни това нещо. Сега, това не е изчакване, което ще блокира. Какво ще се случи тук? Ами, компилаторът всъщност ще преведе този код на нещо с continuous. Обаче кода ви изглежда абсолютно синхронен. Това е асинхронен код. И това ще бъде изпълнено все едно callback към него. Обаче вместо да пишете callback, си пишете съвсем нормален C-sharp код, ред по ред, нали, и все едно си изпълнявате действията последователно. Въпреки че не се изпълнява последователно. Това изглежда малко по-добре, да? От едва. И можеш да му направиш try-catch, което е най-яко. Точно така. По-якото нещо, и сега ще видим цялото, е, че можеш да му направиш try-catch. Не е нужно да питаш is fault. Не е нужно да правиш някакви магии, да пренасяш тредове, да сменеш контекст и т.н. Просто казваш, пробвай да заредиш резултата от този асинхронен метод. А този foreach of await какво е? Моля? Този foreach of await. Значи този foreach е все едно в callback. Когато кажеш await, това все едно се слага в един callback, който ще се изпълни някакво. Обаче ти го пишеш като синхронен код. Въпреки че той се изпълнява асинхронно. Този foreach, когато влезе в този метод, влизаме в този метод, това dictionary се създава и почва да чака. Този метод веднага излиза. И си продължаваме с нормалното изпълнение на UI кода или на каквото и да било там. Когато тази операция завърши, се връщаме тук и изпълняваме foreach. И на всичкото това можеш да му направиш try catch. Дайте да го видим това нещо и да ви пускам, защото това е нещо всъщност, което исках да ви покажа най-много. Дайте първо да го видим без exception как работи. Имаме някакъв метод, който зарежда някаква таблица с корен квадрат. Абе, това е някакъв метод, който работи правилно. Чете някакъв ресурс от диска. Така, това е синхронния му вариант. Асинхронния му вариант е просто нещо, което се изпълнява в таск. Нали викаме този метод в таск. И main метода какво прави? Казва, заредиме и тия корен квадратни. И след това веднага продължи с while true. И в този while true ме пита за номера, на който искам да видя корен квадрат. Стартираме го. Така.
Сега, понеже аз съм бавен, сега това, което се случи, е, като напишеш 4, то ми казва корен квадратен на 4 е 2. Защото вече успя да зареди таблицата с корен квадратен, нали? Успя да извърши тази операция и да зареди тея корен квадратни. Нали, пише, че тук не смятам корен квадратни, ами го взимам от някакъв масив, който се попълва, но не е масив, ами е дикшенери. Което дикшенери се попълва от този код, който е лейфа за лейфа. Така. Сега ще се опитам да го направя бързо с кейтър код. Ще го пусна, ще напиша корен квадратен на едно. И понеже то още няма да е заредил, ще ми каже, пише не съм заредил. И след това, като напиша корен квадратен на едно, пак ще го е заредил. Трое в пет, едно, но ти е лоудът. Нали? Обаче аз можах да напиша едно. Нищо, че лоудването все още работи. Нали? Лоудването все още работи, обаче аз успях да напиша едно. Сега ще напиша едно пак. Вече го е заредило и ми показва правилния корен квадрат. И всичкото това може да работи и с exception. Тоест, вместо да правите ония гадни хендлинги, можете просто да направите страйки. Сега тук имам таблицата съм я направил с един грешен номер в началото, в смисъл има стринг вместо число. И като го пусна това нещо, то фейл. И в трайкетча просто казвам с какво съм фейл. Ръмвам го. Его, lookup table was in a bad format. Сега забележете, че аз успях да напиша аз да преди това и аз да изнес това. Тоест, UI продължи да работи, докато ми хендъл на ексепшъна и ми обработи просто числа и т.н. Нали? И сега ако го пусна и му кажа едно, not yet loaded, след това то установи, че lookup table ми е в лош формат, гръмна ексепшъна, изпечатаме го и сега като напиша едно, пак ще напиша not yet loaded, нали? Защото не сме успели да го зададим изобщо. Сега тук альтернативно можеш в ексепшън генлинга да променяме някаква глобална променлива, която като опитваме да печатаме нещо, да ни казваме, че не може. Моля? В какъв речет ще се връщат асинхронни кодове? 10 кода, но то не ги обработва и ги обработва за 15 минути. Повеждам един код, след малко втори код, след малко трети код и за 10 минути получавам отговор на другите кода. Чакай, не правим това асинхронно. Значи файлцикъл в мен метода не е асинхрон. Той си е абсолютно синхронен и се работи, нали, в синхронна книжка. Това, което е асинхронно, е зареждане. Тоест, зареждането си работи там някъде отстрани и то ще попълни ето тази таблица. Чакайте, ние му подаваме таблицата тук. Его, правим едно concurrent dictionary и го подаваме на този метод. Тоест, ние казваме на този метод, абе, я зареди тези числа в тази таблица. И си продължаваме синхронното изпълнение на това. Ако WildScale беше асинхронен, ще ги получиш в произволен ред, ама то за това като цел не е хубаво да правиш асинхронен UI. В смисъл, всъщност хубаво е да правиш асинхронен UI, ако искаш на различни елементи да се заредят по различно време. Но на нас целта ни тук е да не забиваме UI-а, докато зареждаме нещо и постигаме точно това. Нали? UI-а продължи да се работи, в този метод не се забавихме изобщо. Нали, ако това не беше асинхронен метод, тук просто нямаше да стигнем, нямаше изобщо да ме опита да въвеждам числа. А то си ме пита, през това време се зарежда, видяхте, че зареждането стана в последствие. И така. Добре, това беше, което исках да ви покажа. Изядох малко повече от времето, което имах, но се надява да сте позапомнили някои неща от това. Знам, че беше бързичко, прегледайте демата после пак. И вижте кое как се държи, изтествайте си ги по-отделно, за да видите разликите. Има повече дема, отколкото ви показах. Имате ли въпросчета? Някакви. Смен Жора Гаша на следващия време. Някаква квантова физика спомена. Квантовата физика е междучасието. Междучасието, това че знак, това чакам тук ще ме види. Кой иска да ходим да правим групова снимка и след това обяд? Не, да ви видя,